Карибу, приятели! Отново репортажче от Кения. Този път от източната част на Кения. Курортният град Момбаса, малко по-на север от нас всъщност. Намираме се в момента Диана Бич, плажовете на Дианчето, образно казано. Както виждате, десетки километри плажна ивица, бял пясък, ситен бял пясък, брашно тип 500, както и по други места, но присято няколко пъти, поне 5 пъти, кристално чиста вода и много красива природа, прекрасна храна, прясно ловена риба от Индийския океан. Горещо препоръчваме местенството за хора, които желаят наистина да се заредят батериите и то доста бързо. Както виждате, може човек да си просни кърпичката, без въобще да се притеснява, че ще е на някои краката. Температура на водата 28 градуса, на въздуха 32 градуса. Какво повече може да желае човек? Както казват и кенийците, тук в тази част на Кения, Момбаса и района, всичко се движи поле. Я ваше е ваше, бавничко, спокойно. Няма за къде да бърза човек. Защо да бърза да бяга от рая? Оставяме, приятели, дано сме били полезни и до нови срещи. Асанте! Style shining, we look past behind. I'm craving, just wanna taste, feeling strong, don't wanna waste. Keep it moving tonight. Dance with me, dance with me. Трябва да внимаваме, защото тук така отсреща в другата ограда виждам стадо маймуни, които се опитват да ни изпият биричката, и затова ще приключваме скоро с репортажа. Недалече всъщност, само това да споделя и приключваме, е Занзибар, и въобще не се очудвам, че доста хора от България избягаха по време на COVID на това място. Ами това е за сега от мен, приятели. Благодаря ви много. Карибу! Асанте! Thank you! Lost
Keep it moving. Dance tonight. Keep it moving. Tonight. Fire rising in my mind, style shining, leave the past behind. I'm craving, just wanna taste, feeling strong, don't wanna waste. Keep it moving tonight.